И така, здравейте! Аз съм радиото Геймплей на 2000 и това отново е Need for Speed Underground 2. Сезон 1, епизод 2. Съжалявам, ако навънка чувате някакви викове, но просто днес се празнува сбора и доста яко се празнува. Трябва да говоря обаче малко по-тихо, защото тук има бебе, затова ще говоря малко по-тихо, но няма значение. Да покарвам малко. Мисля сега да направим едно задание с този човек и така да стартираме. Много ми е бавно колата, просто е безнадежно. Сега ще го мина. Айде вече съм водач. Пуснах една табела. Да, спечелихме това състезание. Ой, дрифт. Оп! Нека се блъснахме. Къснощи да сме печели епизод. Той закъсня много, но просто трябваше да го коментирам. Ама бях болен и ме мързеше. Не, че аз и днес съм болен, но ми е по-добре. Няма да бъде този епизод много дълъг, за да може да бъде под 200 мегабайта. Разбира се, като го коментирам там, нали, с фантазията. Искам да ви кажа да не ме питате, нали, ако някой ме пита. Снимам с Fraps и обработвам с фантазия видео. Много повтарям, съжалявам, ако чувате пиянските викове, просто се празнува доста яко отбора тук у нас, поредби и глупости. Ето с този пич може да бъдем едно състезание, че той ми иска като състезание, но много е хитър глупака. Но ясно, че ще ме бие тя моята кола. Кой ми показва тази стрелка, за да не би да съм кьора, да го виждам. Газ. Сега ще го мина, бе. Извинете за малко. И така отново съм тук. Съжалявам за това прекъсване, но отново карам много... Как трябва, боже, аз забравих за състезанието. И виждате, той много ми смалява вече. За там, колкото ми е разликата. Но веднъж пак се увеличава много и пак смалявам. Газ. Спрях епизода, защото просто тук бебето имаме ни гости, просто се събуди изведнъж на се. Няма значение да говоря сега за Need for Speed Underground 2. Ще трябва на две части да ги съединявам в едно. Още малко има от епизода, сега се връщам на летището. Това ще бъде между другото най-накрая спечели състезанието. Виждате, вървим с 120 и не се усеща, просто не ми харесва тази кола. Ще трябва да й правим одобрение. Може би самия тунинг явно не държава нещо.
да отидем на летището. Тук отново лек дъжд. Не помня назад сега. И така, това бях аз радиото Геймплеер 2000. Това бе Need for Speed Underground 2 сезон 1 епизод 2 и така ще се скоро.